Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. За хората, които не знаят, утре от 14.00 започваме първият сабатон. Като лайфът ще започне в 14.00 в стрим канала, а линк към него ще може да откриете долу в коментарите. И в описанието също. Освен това, искам и да благодаря на партньорите към това видео, а именно WinBet и това, че ми предоставят моят промокод HEX в техния сайт. Използвайки който, вие получавате първоначален бонус до 100%, достигаш до 200 лева или евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100. Важат само ако акаунтът ви е нов или не сте правили депозит до този момент, а вие не играете казино, ако сте под 18. Линк към техния сайт ще откриете също долу в описанието. А сега да започваме и да видим какво ще открием днес. Липсва ми приятелят ми. Не е мъртъв, но... Приятелката го е хванала. Тежко на каишката. Милия. Гледай със звук задължително. Леле, той откъде завива наляво? Това е в България. Ау, браво. Браво. Прекрасни шофьори. Айде, пак нещо с коли. Има мацката в G-класата. Прави ми впечатление, че много жени карат G-класи. Такъв скъп джип. Какво работят? Искам и аз, моля ви. И аз? Кажете ми, мили дами. Кажете и аз да започна. Споделете вашата тайна. Какво е това? Пича ще краде колелото ли? Оле! Май го хвара ток от седалката. Леле. Не искам да знам какво усеща, че прави така. Айде, Ди Марко! Кони е избягал и човек я яхнал каруцата. Браво, браво. Когато прекарваш толкова време на работа, че чак пациента с деменция те помни. Леле! Прекаляваш с работата. Какво е това? Обадим. Някакъв филтър. Леле! Той не е разопакован и е вкаран. Въй. Това е такова за климатика. Мале. Някой се опитва да отвори вратата. Ама има... What? Отвори? Доста бавно и крипи. Котка. Окей. Те и затова си взимате едно кученце като хера и всичко ви е спокойно. Спи и яде, друго не прави. И се гушка. Пов, странното дете на 8 март. Здравей, имам подарък за теб. Заповядай. От доста време не сам те наблюдавам и честно да ти кажа, доста съм добър в сенките. Никой не може да ме забележи. Въй, крипар. Заповядай. Не искам, благодаря. Също така имам и песен за теб. Никога цвете не ти подарих, бях се помислял за много велик. Беше глупо за мене, да съм неглед за тебе, да се танцувате. И се вижда отражението на момичето в стъклото как си тръгва. Леле, много добро. Алеле! Направи се на тарикати, така и не успя да го отвори. Само замина чашата. Ау! Тази малко е заседнала. Леле! Стана леш. Какъв беше този звук накрая? Знаете ли какво празваме на 8 март? Аз не знам как се казвам вече. На! Вашия празник бих трябвало да... Колко спокоен човек! Вие. Освен мен? Останалите ви, приятелки, може би, майка ви... Всяка жена би се почувствала реализирана, ако има дете. Вие имате ли половинка, на която ще подарите подарък? Имам... три половинки. Три?! Имате три половинки! Как се усмихна?! Трите ли ще подарите подаръци? Ми да, жена ми и двете ми деца. Окей! Вей! Добре, а според вас подаръкът за близък човек трябва ли да бъде голям, трябва ли да бъде скъпо, луксозен? Трябва да бъде сантиментален. Сантиментален. Точно така. Вашите деца и жена ви ще се зарадват ли на нещо сантиментално? Определено.
Колко спокойно говори и не мърда. Да го подарите на вашите любими жени. Надяваме се да ви хареса. На тях също. И да зарадват някой. Аз така и не разбрах какво му подарява тя. Ама нищо. Човека единствено мърдаше с устата през цялото време. През другото време беше като камък. Оф, българи на 8 март. Айде сега. Днес ще бъде всичко фокусирано върху 8 март. Ама първо да пием по нещо. Днеска аз черпя. Дълго се сметава, нали? И в очилата му се вижда момче. На пяната няма да ти давам, че е малко времето. Ама водостройката е изцяло твоя. Ааа! Добре, добре. Готова ли са да те върна? Малко е времето, вика. Какво? Але бебетата. Толкова сладки и толкова опасни. Какво прави на сторетата хартия? Поре се радва. Това вече сме го гледали с почистването. Мадре мия, това няма да го изгледам до края, ще ме заболи сърцето. Целувам друго момче, пранк. Балонения! Леле, какви тупаници! What the fuck? Babe, I hear air. What the fuck is this thing? You just killed Fernando. Fernando! I thought you were kissing another guy. His butt's out! I don't give a fuck. Why do you do that to me, dude? Оле! Що он каза тази дума? Биче, беше. You actually really just bought this doll to prank me. Are you fucking kidding me, dude? Пича е бесен! Как да вземеш риба, леле! Ю, гнус! Много ме гнус от риби. Съжалявам, обаче така, ако ми изкочи риба... Усещаш ли го това? Много добре го усети. Умря. Няма да има климатик днес, леле! Ще го спасят ли? Така като гледам, май не. Давай, давай, давай! Не, не, търпи това! Каква болка само? Замина. Всеки път, когато приключи с прахосмокачката. Не! Брат, защо? Аз пък това не го правя. Не съм го правил. А! И накрая даже ще се удари. 7 сутринта. А! Кики. Кики се забавлява. It's 7 o'clock in the morning. Е, това чуя ли го в 7, не знам. Silence. Ще го затворя в мазето. Тишина. А! Продължава. Весело му е. Здравей, много е приятно. Как се казваш? Ергена. Здравей на мен. Шармин. Шазам. Шармин. Шазам. Шаран. Шармин. Терлик. Шармин. Шина. Шармин. Ааа. Шаолин. Ай, я си ти майка. Боку. Леле. 10 от 10. Чай огън. Влюби се човека. В името й. Който изяде първи ходдока, взима точка. Какво се случва тук, за бога? Мек, трябваш, трудно се работи. Не влиза. Ясно. Добре. Какво прави тази? А. Олеле, майко. Да, да, той няма да пусне, нали, другата лампа, само това ще пусне. Изобщо това не е нагласено. Не. Е, той е с гръб. Как се очаква да забележи? Аха, сега ще блъсне нещо. И ще го хвърли. Оп! Хвърли го. Ехо! Кой е тук? Чух ли нещо? Сетих ли нещо? И на мен ми се е случвало, by the way. Да? Да усещам някакви движения покрай мен и да не виждам нито човек, нито предмети. Добре, не се завъртя. Продължава да си цъка. А той изобщо не вижда, нали, скритата камера. Не.
О, сега ще го замери. Добре. Усети се, ма тя пак не се вижда. What the heck? Леле, колко добре се стига обаче. Е, често казвам, ако беше пуснал директно лампата, щеш да е по-забавно да види, нали, някакъв такъв силует. Той прилича на аватар маската. Боже господи. А, бисквитка? Сега ще се отдаде бисквитката. Миличката. Замина. Колко тъжни саундове прави човека. Остатъка? А. Добре, добре. Колко ще пиеш днес? Една чаша. Мъжът ти се шокира. Ама тя... да, да. Чаша вино. Браво на жената. Браво на пича. Удави се. Преди да е пинал. Така, ето един бърз съвет за момчетата, които гледат това видео. Слушаме. Ако видите момиче вечерта да върви само по улицата, не дейте да ходите след нея по крипи начин. Застанете на четири крака и започнете да бягате към нея, докато лаете. Wait, ние момичетата учите, така че разбираемо, че ще се почувства защитена и ще оцени желанието ви да помогнете. Освен да го пробваме. Час 13. Технологиите напредват, аз остарявам. Писна ми. В този модерен свят не мога да се впиша. Господин, а знаете ли дали има интернет? О, не знам, Wi-Fi? Да. Ами трябва да има тук... Ма не, не, точно конкретно на този. А, на този телефон? Да. О, де да знам. Телефон е по-стар от него. Да. Ми трябва да знаете. Ми не знам. Ами... Току-що го купих. А, току-що сте го купили? Току-що. Даже не иска да се пусне. Е, това е стар телефон. Няма интернет. Госпожо, и вие ли сте за модерни устройства? Моля? И вие ли сте за модерни устройства? Да. Аз съм с такова. Добре. Екстра! Как се оправя? Не ме интересува! Много трудно, трудно. Аз не мога. С това тачскрин особено. Тачскрин! Здравейте, случайно да сте... Ами не честима с друг телефон си го или какво скрита камера? Ако сте нави вакуум или на едно, искам да ви продължа този телефон. Не сме, благодаря. Нямаме интерес. Последен модел. Нямаме интерес. Последен... Втори път. Смарт. Втори път нямаме интерес. Аха! Помислете се. Нямаме интерес. Добре, само разбрах, но да помислите. За един лев го дават ти рече. Малко сте облечени. Не са зелено. За 3 март ли сте облечени с зелено, браво. Найс. За втори път. Как така? Така. Няма как. За втори път на същото място ми предлагате. Нека да ми да предлагате. Хай, тръгвай си! Не ми предлагате. Добре, благодаря. Телефонен измамник такъв. Час 13, технолог. А. Какво ще му направят на тоя пич? А! What? Пича стара полицейска кола! Сега, ако излезе през шибидаха... Той всъщност си да не излиза... Пак си върши работата. Това е идея за брутален пранк. Когато се качиш на полет за Брюксел... Ясно! Без коментар! Имам 15 минути да се оправя за сватбата. А то има наводнение. Чудесно! What the fuck? Противопожарната система май нещо е бъгнала. Хотелът си има собствена система за събуждане. Аларма. Петел. Айде де! Гадже на годината. Тя е заспала. Леле, той сега ще отвори вратата да се изтресе. Гледайте само. Ще попадне като чувал с картофи. Раз, два, три! Казах ви. Реших да разходя кучетата ми и това се случи, а...
Добре. За това, не си връзваш каишките за панталона. Явно, бро. Хуй бетме. Леглото в хотела би лайк. Ей. Пича, откачи направо. Айде, дайде да го прави го спокойно, спокойно. А, така. Я лягай. Когато гладнеш след пияска, вече в студентски град. Случайно, или знаете ли къде може да отидем? Да продаваме дюне. Да. Човека си бъде такси или нещо такова. До къде, извинете? До Сточен гар. Сточен гар? Не, много е далече. Е, оправите се тогава. Кво? Ало, курвички. Мола? Добър вечер. Какво става с паричките, мила? До кога ще ва чакам? Пари нямам за балони. Оле Боже! Ни за винче, ни за балони, ни за цигари. Да иди ти на дядо мрак. Салама, големия салам с големите му ташаци. Нямам пари за балони. Край, последния балон, дечик, дърпам. И последната чаша вино. Аз съм в пълен шок. Капо! Аз с обувката на гаджето ми. Ле-ле! Кой номер носи тоя пич, бе? И той стейната. Като ръкавичка. Мале, мале. Don't hit him with that stick. He ain't gonna hurt you. Пичът се закача с петела и... Смаза се. Ей, затова винаги съм стоял далеч от петлите. Гадове, мръсни. Не отключил тази арена все още. Не му позволява да отиде на там. Българка съм. Разбира се, че в оная металната кутийка няма да намеря нито една бисквита, ами ще е пълно с конци и игли. Точно така. Българка съм. Разбира се, че ще знам човек, който знае човек, който знае човек, който има братовчет, който може да се скучава. И всички запознаваме. Българка съм. Разбира се, че мога да те напсувам по 1 милион различни начина, без да се повтарям. Българка съм. Разбира се, че нищо на света не може да ме изплаши така, както му плаши, когато майка ми ме викне от другата стая с пълното име. Българка съм. Разбира се, че обичам държавата ни, но не и политиците. Българка съм. Разбира се, че майка ми ще ми казва мамо. Българка съм. Разбира се, че ще помириш от бутилката преди да пия от нея, да не съм му да може да е ракия. Българка съм. Разбира се, че ще имам чанти, в които събирам чанти. Българка съм. Разбира се, че знам колко е Бабите е така правят. Българка съм. Разбира се. Всичко беше 10 от 10, ева. Кво е това? С тротинетката, леле, сега ще се смажи или какво? Е, бля! Бабе, подгони го! Е, бля! Бягай! Бляд, бягай, не го снимай! Е, бля! Але, лелелелей! Майкъл Джордан. Браво, бе! Оу, шиит! Хвана го! Карбой! Оу! Пича, оттрепа съседите обаче! Всеки път като видя това... Какво не е наред? Бени са я подстригвали! Вейна, какво са я направили? Като някоя риба е! Моля? Какво си е причинила тази жена и защо? Е въпроса. Защо? Пича го е налегнал лукса. Капва си в леглото. И му е много сладичко и перфектничко. Браво. Аз не бих посмял да пипна такова куче. И така го обличаш за навън. Пичо, прави се, обличай се сам, ако не ще мръзнеш навън. Я, ба, толкова много злоба. А, тропна се, добре. Какво стана, миричко, изведнъж? Оля-ля, какъв е това, бе? Опа! Здрасти, здрасти. Шта за апа? Искам експресо, ако може, късо. И една минерална водичка, да. Но това е ергенът.
Ка? Къде? Каферген, бе. Оле, мама, аз мисля, че си келнера, бе. Тъй като облякленото им мязаш. Здравейте на всички, Ваня се казвам, на Куция Иван. Ванчето! Накратко ми викат Ванчето. Няма да казвам от кое село съм. Не, че може да има много любовчи. На колко години съм? Е, как така ще питате на колко години съм? Безобразие! Да, не се пита! Така е! О, Боже, кой ми ги пише те сценарии, бе? Ще закосвам тука. Е, оня ден ма срещнаха по улицата и ми викат нати 20 лела да участваш в едно предаване. И аз вика, не. С още 3 нули отзад. Питат платено, бе. Идвам тука, ми викат Ерген ще избираш. Какъв Ерген, бе? Аз мъж ще имам вкъщи. Ерген, ни ми трябва. 20 лева си, 20 лева, бе. Кой ти ги дава? Чета. Какъв е той? Сега не мога да се седя как беше оригинала на това. За хеликоптера, сетих се. Ани, днеска е 8 март. Айде, пак 8 март. Да, ми се присняй. Ти какво ще ми подариш за 8 март? Нищо, ще те опъна и това е. А? Ми ако не ти дам? Ти губиш. Ти просто, стой си без подарък. Ивани, днеска е 8 март. Лека! Да, ми се присняй. Майка ми ще ми бачи възрастрелят всичките. Какво се случва с бабите в днешното време, бе? Майка ми ще ми... И те не са това, което бяха. Ами хора, до тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още реакции на TikTok, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.